Но защо ли трябваше да гостува Кара? Какво ли е имал напред дядото? Мислил си войникът, докато крачил напред. Не след дълго разбрал отговора. Хайде, момичета, да побързаме към реката. Трябва да помогнем на нашата приятелка. Какво прави Елена на реката? Отиде да поси там се заливада. Че тя може ли да поси? О, и още как? Какво го говориш, Алена става всяка сутрин в 5 часа да изкарва кравата и да копае градинка. Да сече дърва за зимата. Работи всякаква мъжка работа. Минаха вече 5 години, откакто нейният любим съпруг отиде войник. Но тя се справя сама с всичко. А на Иван колко още му става да служи в армията? Алена каза, че го очаква да си дойде съвсем скоро. Но кой знае? Ох, като си помисля какви страшни неща стават по пътищата, направо тръпки ме побиват. То да беше само по пътищата. Ами онази ужасна история в край пътния хан. Мислите ли, че на Иван може да му се е случило нещо лошо? Те мъчи на устата. Нищо лошо не му се е случило. Сигурна съм, че ще си дойде жив и здрав в дете. И откъде си толкова сигурна? Да не си станала ясновидка. Я погледнете натам. Виждате ли ей там в дължината? Онзи войник, дето идва насам. Но това е Иван. Той е, слава Богу, върна се най-сетне. О, Иване, ти се завърна. Да вие чакахме те. Да, върна се кожуко здраво, а вие изглеждате все по-добре. Благодаря. Какво щастие за Алена? Тя толкова те чака. Толкова много те обича. А вие как сте? При нас всичко е нормално. Всичко ни е наред. Ей, чакате Алена. А тя вкъщи ли се? Не, отиде на реката да коси трева. Се се струва, че кравата вечер си идва гладна. Напастира се оплака. Какво става с кравата ми? Май се е гладна, се обръща от паша. Ние сега отиваме при нея. Ма я изчакайте бе. Ма ви къде си бяхте нервни на времето, такива сте и сега. Я ми кажете, Алена добре ли е? Здрава и вкъщи всичко е наред. Справя се с всякакви трудности. Върши мъжка и женска работа. Само дето очи и липсваш. О, забрави се да ти кажа. Вчера дойде стражаря да търси някакъв човек, който ограбил и убил стопанката на хана. В хана пък намерили съндъка и вещите на някакъв търговец, който същия ден бил ограбен и убит. Всички бяхме толкова оплашени, да не би да е бил някой от нашите. Но изглежда, че страховете ни са били на празни. Знаете ли, аз ходих в същия хан. Имаше един такъв човек, един изступан на конте. Предложи ми да работя за него, но аз му отказах. Не казвай на никого, че си бил там, иначе ще те влачат по съдилищата. Виж, и втория съвет на стареца беше правилен, иначе сега без него щях да съм мъртъв. Какво говориш, какъв старец? Имаше един старец. За него ще ви разкажа друг път. Хайде бягайте при Алена да не ви чака. Да се бавили, направо ще го лети като стрела. Хайде тръгвай, за да не те чакам. Не съм ли хванал крадец, но Иване, това е роден ми брат. Той
че не си се променила. Скъпи съпруже, най-накрая се върна, най-накрая те дочаках. Абе, ти защо мълчиш и кажеш, че си брат на Елена? Не ти казвам, братко, и аз не успява да познай. Скъпи съпруже, седни, приготвила съм ти вкусен обяд. Преди този обяд имам един подарък за теб. Какво е това? Баница. Каква хубава баница, откъде я взе? Ще ти разкажа някой друг път. Но вземи ножа и я разрежи. Не, искам ти да я разрежеш. Но сега ти си стопанията в къщата. Това е подарък от мен и за теб. Но я пробвай, че нещо не ми се получава. Това е мизията за жълтици. Но какви са тези жълтици? Докато се прибирах, бях намерил тази кисия на пътя и отидох специално за да работи на хората за тези намерени пари. И после човека, който са тези киси на тези пари да може